И здравейте, скъпи приятели! Днес ще отваряме 16 брой от колекцията легендарни автомобили Fiat Uno. Нека да започнем. Ето я колата. Най-странното е, че на снимката, ето тук, тя е с 4 врати, а тук е с 2. Така. Сега нека да започнем към отварянето на колата. Винаги гледам колкото може повече да запазя от опаковката. Пак казвам, ако това видео събере 5 лайка, ще направя видео и за следващия брой 17. Така че, нека да съберем 15 лайка. Ако съберем 15 лайка, ще ви покажа, както казах в миналите видеа, ще ви покажа цялата ми колекция. Цялата ми ще направя видео с всяка една кола, историята и ще ви разкажа. Но това зависи изцяло от вас. И така, почти съм готов. И така, готов съм. Сега, нека да видим колата. Ето е колата, Fiat Uno. Изглежда доста добре. И пак казвам, ако съберем 5 лайка, ще направя видео с следващия брой кола, 17 брой. Ако съберем 15 лайка, ще ви покажа цялата ми колекция на видео. И да, като цяло това, ако ви е харесал видеото, може да го харесате, може да се абонирате за канала и това е.